А сега към една друга, наистина също много важна тема. Вероятно, пак голяма част от вас са изпитали на гърба си колко е важно да си имате приказка с комшиите. Най-малкото да си седнете на масата, на пораке и на посалата, да обсъдите проблемите, да се оплачете от съпругите или съпрузите и, разбира се, не на последно място, да решите някой важен въпрос. Я за входа, я за блок. Да, обаче това не винаги се случва. Още по-важното е, ако сте акуратни, плащате си на време всички общи задължения. Обаче често цялата тази ситуация ни се привижда по-скоро, ако не за съседният вход, то поне за съседният блок. Ето поради тези причини от Регионалното министерство се захванаха да мислят върху промени в закона за етажната собственост. И сега в момента приемат предложения и те заваляха. Много са и най-разнообразни, като се започне от това да има сериозни наказания върху некоректните платци за общи такси, като се премине през другият момент да се събират тези задължения през данъците и много спорни моменти, които се водят, разбира се, от години. Ето върху тези въпроси работи и колегата Виктор Дремсизов. Той ни среща и с председателя на Асоциацията на домоуправителите. В репортажа ще видим и момент от Стара Загора. Ето сега. Казват, че хората, които живеят в един блок, са като едно семейство. С бюджета на фамилията обикновено се захваща мъжът. В жилищната кооперация финансите се ръководят от касиера. В този блок за таксата жилищен фонд отговаря Даниела. Аз съм въвела изключителен ред, всички на време се дават таксите. И ако при Даниела нещата са под контрол, при много други кооперации нещата са извън контрол. Съседите често спорят за събирането на таксите, така често вратите, на които звънят домоуправителите, остават затворени. Най-честият спор при съседите в една жилищна кооперация е таксата за асансьора. Друг проблем, който изпитват домоуправителите, е със събирането на таксите от собствениците на апартаменти, в които не живее никой. Има един недостатък, че когато хората ги нямат, те не дължат определени такси. В крайна сметка контрагента на етажната собственост, пример давам елементарен, асансьорната фирма, нея не я касае и не я интересува дали човека е там или го няма. Тя всеки месец издава фактура за абонамент и сервис. С отказването да плащат таксата от собственици, които имат апартамент, но не живеят в кооперацията, се сблъсква и Даниела. Единствено имаме проблеми с хора, които не живеят в съответната кооперация, но тук закона казва, че ако 50% от собствениците на етажната собственост гласуват и от тях да се вземат такси за поддържане и фонд ремонт и обновяване, които са 50% от общите такси гласувани на човек на съответния етаж, и се приеме това с 50% от живущите във входа, тези такси също се събират и ако клиента, и ако собственика на съответния етаж бъде надлежно уведомен, вече може да се ползва услугата на съдия изпълнител, ако той откаже да се плаща. За да се събират по-добре средствата от Министерството на регионалното развитие и благоустройство, подготвят нови правила, които да доведат до по-качествена поддръжка на сградния фонд. Основно фокусът е поставен върху неизрядните платци в блока. Предложението е таксите, които не са платени, да бъдат начислявани към данъка за имота ни. Според Националната асоциация на домоуправителите, това предложение е добро, но не е напълно ефективно. Това идва от там, че законът е сложен за самите хора. Те не могат да го прилагат в пунктуалността, която текста носи от самия закон. Тоест, те трябва да търсят една специализирана помощ от юристи или адвокати, които се занимават специализирано с този закон, да го тълкуват, да опишат нещата така, както са по текстовете на закона и основно както те са взели решения за взиманията и са решили как са определили самите такси в етажната собственост. Затова и според мен решението по-скоро би било ние като национална организация на домоуправителите, това, което ще внесем като предложение към Министерство на регионалното развитие и благоустройство, чисто практически много по-ефективно ще бъде да има райониране за минимални такси. Тоест, ако сградата е в центъра, в идеалния център, ако е в периферия, така както е за много други области, примерно с преместваеми обекти, да има райониране за минимални такси, които трябва да се събират за сградния фонд. Основната цел на подготвените промени е да се повиши качеството на поддръжката на сградния фонд и въвеждането на механизми за контрол на професионалните домоуправители.
Крайна сметка, след като живееш в една сграда с един покрив, ти трябва да я поддържаш, защото под този покрив има много разходи. И независимо дали живееш, обитаваш това жилище, трябва да си съвестен и да се плащаш, ако не, някъде да се санкционира. Предложения за промени в закона за етажната собственост могат да бъдат внасени до 15 април. След това от Министерството на регионалното развитие и благоустройството ще организират обществено обсъждане.